Манчестър Сити приема Фейенорд в матч от петия кръг на Шампионската лига. Манчестър Сити са много наранени след 5 поредни загуби, нещо, което никога не се е случвало до сега в ерата на Пеп Гвардиола. И те са абсолютен фаворит да победят в предстоящата среща срещу Фейенорд. За мен обаче, ако търсим хубав коефициент от предстоящия двубой, най-добре ще е да играем и двата отбора да отбележат гол, защото проблемите в защита на гражданите са ясни на абсолютно всички. А Фейенорд в 3 от 4-те си матча до момента в Шампионската лига са отбелязали гол. И смятам, че ще го направят и срещу Манчестър Сити, макар и вероятно да загубят и то тежко. Така че в този матч най-добре потърсете много голове и голове от двата отбора. Благодаря ви, че гледахте това видео и се абонирайте за нашия канал, за да намерите още много прогнози.